Здравейте! Днес ще ви представим боите Simplico и по-точно как може да боядисате дрехи от дома съвсем сами, по лесен и удобен начин. За целта ще са ви необходими една опаковка от боята Simplico, перална машина и разбира се дрехата, която ще боядисвате. В случая това са чифт дънки, които са достатъчни за една опаковка от боята. Опаковката е достатъчна за 600 грама текстил. Дънките, които ще боядисваме, са с избледнял черен цвят. Затова за целта ще използваме възстановяваща боя, която ще възвърне отново яркия черен цвят на дрехата. За да започнем боядисването, първо трябва да обърнем дрехата наопаки. След това я поставяме свободно в пералня. Поставяме дрехата, както е обърната наопаки в пералнята. След това вземаме опаковката с боята и я поставяме върху дрехата. Разбира се, сме отразили в горния край. За да боядисаме дрехата, трябва да настроим програма 40 градуса, в случая по този начин се перат тези дънки. Така и ги боядисваме. Настройваме на 40 градуса, програмата също така фиксираме на 40 градуса и стартираме пране и боядисване. Здравейте отново! Цикълът на пране приключи. Сега може да видим резултата от боядисването. Дънките са черни като нови. Сега, за да фиксираме цвета и за да отстраним остатъците от боя, трябва да пуснем дънките отново, за да се изперат с перилен препарат. Поставяме ги отново в пералнята. Първо отстраняваме, разбира се, опаковката от боята. И поставяме една капачка течен перилен препарат. Нагласяме програма и стартираме пране отново. Здравейте! След като приключи процесът на пране, вече може да видим и резултатът от боядисването. Може да обърнем вече дънките наобратно. И да видим наситен, хубав черен цвят. Видяхте колко всичко е лесно и удобно, как сами може да боядисвате дрехи в домашни условия, само посредством пералня и опаковка боя. За повече информация посетете нашия фирмен интернет сайт simplico.bg. Ще ви очакваме!